Здравейте, казвам се Иван Митрев и това е моят първи влог за фотография. Така днеска не беше много забавно. Докато стигнем, тук сме прекрасния лакатник на паметника на Септември, за да снимаме пейзаж. Мислех си, че ще има хубав залез, но уви, прогнозата за времето се оказа точна. Нещо, което не винаги се случва в нашите телевизии. Защо правя този влог? Защото обичам фотографията, обичам пътуванията, а напоследък съм позаебал малко двете неща и само лежа пред телевизора и ям чипс. Затова съм решил да направя този влог, за да мога да се раздвижа и да усъвършенствам фотографията си, като ви обяснявам на вас, зрителите, какво правя в даден момент и така уча нови неща по този начин. Защото, не знам, някой си беше казал, най-добрият начин да се учиш е като преподаваш. Затова е този блог. Ай спри и нататък само да си прочета текста. Премеждията на Ваня ми така. Тръгнахме да правим влог и то стана motherfucker. Щеше да вали. Щеше да вали. Забравих си портфейла и трябваше пак да се върнем през цялата София. Не можах да намеря винетка да купя и трябваше да се върнем през целия Новикан. Днеска всичко е тръгнало наобратно, да видим какво ще стане с влога. Пристигнахме! Времето е абсолютно гадно. Правим всичко възможно да направим колкото се може по-безинтересен влога. Говорим за най-важното нещо в фотографията – техниката. Не е задължително да имате хубава техника, за да правите хубави снимки. Аз в момента снимам с 6D. Наистина хубав фотоапарат. Наистина хубав фотоапарат. Тук ми тайчето ми прави смешки. Наистина хубав фотоапарат и с 1740, един от най-добрите обективи за пейзажна фотография. Но не е задължително да имате супер скъп фотоапарат, за да правите хубави пейзажи. Едни от първите ми много хубави пейзажи са правени с апарати, които са много зле. С DSLR-и, които са изключително ефтини, пластмасови, но имате ли фотоапарат и желание, всичко става. Другото много важно нещо е статива. Статива е най-важното нещо при фотографията. Без статив няма пейзажна фотография. Не. Статива трябва във всеки един момент, понеже пейзажната фотография се снима в късен следобед или много рано сутрин, когато светлината е крайно недостатъчна, за да снимате от ръка. Затова ви е статив, за да могат да не ви се размажат снимките и да станат по-рязки. Друго много важно нещо, което винаги се забравя, това е дистанционното. Естествено, аз съм го забравил днес. Но дистанционното ви трябва само за експонации над 30 секунди. Това са много дълги експонации. В смисъл, това са експонации, които се снимат нощни снимки или вече почти на смрачаване. Това е за техниката. Сега исках да ви кажа още малко, пак ви казвам. Техниката не е важна. Дори най-ефтиният DSLR прави страхотни снимки. Само трябва да имате желанието да ходите напред-назад, да търсите мястото за снимане и мисля, че ще направите перфектни снимки. Как се снима пейзаж? Обикновено пейзаж се снима на бленда, която е 8 или 10. В смисъл на средната бленда на вашия обектив. Това може да го проверите в интернет. Не ми се задълбочава да ви обяснявам, защото е много дълго, но се снима на 8, 10 или 11. Това са блендите, които стават най-добрите пейзажни фотографии. Планирането. Трябва да поговорим за планирането. Това е едно от нещата, които винаги трябва да се в главата. Планирането. Преди да отидете да снимете пейзаж, трябва да се планират нещата. Откъде ще ходите, какво е времето, в колко часа ще ходите и така нататък. Примерно, днес решихме да дойдем на лакатник, като гледахме много по картата къде да отидем. Google Maps е един от най-добрите приятели при планирането. След това гледах кога ще изгрее и кога ще залезе слънцето. Решихме да дойдем след обеда. Гледахме и времето, което показваха навсякъде, че не е благоприятно за нас, но ние все пак, понеже печеше в София, решихме да дойдем и да видим. Оказа се доста неблагоприятно, но все пак ще имаме един-два хубави кадъра. Много важно нещо е кадрирането. Винаги апарата трябва да ви е в ръката, за да може да изберете перфектния кадър. Когато изберете перфектния кадър, поне това е начинът, по който аз работя. Има някои хора, които не обичат да работят по този начин. Те снимат безобразно много кадри и оттам избират най-добри. Начинът, по който аз работя, е разходка, избирам най-добрия кадър, връщам се и почвам да чакам изгрева или залеза там. Хубаво е да знаете кога изгрява слънцето и да сте горе-долу до час преди да изгрее слънцето, като тогава е най-хубавото време за снимане и 20 минути след като изгрее. Също се отнася за залеза в обратен ред. Когато слънцето залязва, трябва да сте 20 минути по-рано и час след това ще е много хубаво да снима. Как ми е прическа? Много хубава днеска. Тази вечер аз съм хубава.
Днес сме на Лакатник. Идеята на Лакатник беше да фанем залеза, който за съжаление няма се състои заради сивите облаци. Малко неприятно е времето, ние се надяхме да е по-хубаво, но ви не е по-хубаво. Ще направим няколко кадъра с скалите и самото дефиле. Днес няма да е най-добрият кадър, но ще ви покажа някои основи, които ще ви насоча към някои основни принципи, които ще ви помогнат в пейзажната фотография, ако искате да се занимавате с такава. Така, намираме се на това прекрасно място, този прекрасен пейзаж на дефилето. Виждат се планините, долу дефилето, реката. Ето там хващаме кръста, който не знам дали се вижда. Единственият недостатък на този кадър са белите скали, които са отпред. Но за да ги избегна, трябва да мина много напред, което е малко опасно. Всякога се прави опасно нещо за кадри, но чак толкова не е. Така, ще направим 3 кадъра, които ще са на бракетинг експонация. Това означава един кадър, който ще е малко по-тъмен, който за да може да експонираме нормално небето, един кадър, който ще е среден за земята, един кадър, който ще е по-светъл за всеки случай, него не знам за какво ще го ползваме. Даже мога да направим 4 кадъра, като да имаме 2 по-тъмни и един нормален и един малко по-светъл. Хубаво е да имате по няколко кадъра, защото много често се налага да снимките после при постпродукция да се смесва небе с земя и така нататък. В момента, ето първи, в момента правя бракетинг. Майките! Бре! Първи урок, научите си апарата. Да. Знах, бе! Бре, какво стане, бе? Не трябва да е на лайвно. Бре, продължаваме така и така, той ще го изрежем. Ето, в момента пускаме експонацията. Правим я на минус 1 стоп, после на 0 и после на плюс 1. Това, което ще рече един по-тъмен кадър, един по-светъл и един преекспониран. Натискаме, ще пуснем на 2 секунди самоснимачка, за да може да не се мърда фотоапарата. Много е хубаво при пейзаж да снимате, ако нямате дистанционно, да снимате на 2 секунди самоснимачка. Ето, в момента и направи 3 кадъра, като преекспонирания мисля, че е добре, всъщност само да ги видим. Преекспонирания е добре, другия обаче не се вижда небето. И третия е окей. Хубаво. Ще направим по-тъмния кадър, малко по-тъмен. Снимаме на бленда 8. Не на бленда 8, на бленда 11. Снимаме на бленда 8. Сега ще мръднем. По принцип при бракетинга има опция трите кадъра да ги мърдате наляво и надясно, което ще рече примерно, че може да направите минус 2, минус 1 и 0. Като минус 2 ще ви е средния кадър. Ето, пускаме. Така, сега да видим. Тук имаме добро небе, въпреки че слънцето там малко преекспонира цялата работа. Имаме добре експониран пейзаж. И имаме мене, не знам защо съм тук. Да, имаме добре експонирано небе, като слънцето може да го изчакаме да залезе малко зад планините, поради проста причина, че то е много силно и изгаря кадъра. Ще изчакаме. Така, тук-що залезе слънцето, то не залезе, ми се скри зад планините. Остави ни това хубаво драматично небе, много хубаво, че днеска не заваля, трябваше да вали, но не заваля. Остави това хубаво драматично небе и този хубав пейзаж. Сега ще правим бракетинг кадри. Хубаво е колкото се може повече бракетинг кадри да направите. В момента, в който залезе слънцето, е хубаво постоянно да снимате, да експериментирате. По принцип за този пейзаж ще ни трябва 2 кадра. Един за небето и един за останалата част от пейзажа. Но в случая е хубаво, да колкото повече кадри имате, толкова повече по-голям избор ще имате. После да си избирате най-хубавата светлина, която ви хареса, защото от залязването на слънцето до момента, в който стане абсолютно тъмно, светлината постоянно се сменя. Хубаво е да снимате на най-малката възможна светлочувствителност. Аз в момента снимам на 100 ISO, но по принцип хубаво е, ако имате 50 случая, аз имам, даже не знам защо не го използвам. Хубаво е, ако имате по-малко от 100 ISO, да снимате на колкото се може по-малко. Така ще имате по-малко шум в изображенията и после при обработка ще ви е много по-лесно. Ето сега ще направим 3 кадъра, като тук имаме 2 кадъра
с перфектното небе. Тия после ще ги изкарваме, така да се виждат. Като тук имаме два кадъра с перфектното небе, но тук ще може да изберем кое от двете на небета, но долу ми е малко недоекспонирано. Затова ще направя и няколко преекспонирани кадъра, за да видим дали няма да излезе нещо по-добро. Като при преекспонираните кадри е хубаво малко по-малко да е разстоянието между самите бракетинг, които са, нали, по един стоп е хубаво. В момента отдолу свири невероятна сръбска музика. Много ме я, че не може да я чуете. Трябва да си голям купон с гората. Ето, в момента имаме и перфектния кадър, хубаво осветен навсякъде за долу. Даже имаме два хубави кадъра, от които ще може да избираме. Според мен тези кадри са ми напълно достатъчни. От всичките 6 или 7 кадъра или 10 мисля, че са, които направих, аз ще използвам само два, понеже според мен не се налага да използваме други кадри, но все пак ще продължа да снимам, понеже казах ви, светлината постоянно се изменя, може да изкочи нещо по-добро. Това беше първия влог, надявам се да съм бил полезен. Казах ви каквото знам, това ще, както ви казах, това ще са серия от такива влогове, в които ще ходим на различни места. За другата седмица още не съм решил къде ще ходим, но ако ме последвате във Facebook страницата ми, там ще оставя съобщение къде мисля да ходя следващата седмица. Още долу може да намерите информация в моя Instagram, 500 пиксела. Ако ви е харесало това видео, дайте палец и дайте subscribe. Също така искам да кажа големи благодарности за Mitaka Stuff Productions. За него също може да намерите информация долу и да видите неговите неща. Неговия Instagram съм оставил. Той има тато студио, прави много хубави татуировки. Това също може да го видите. Това е за сега. Радвам се, ако съм ви бил полезен. И стига толкова. Много съм готин да знае. Мисля, че стана. That's a rap. Паметнико! Чао! Ще се видим друг път!